папа щипает кити. Дъшка! Ти какво си правиш, мамъжо? Айде, изтърва ли я? Сега я търсиш, на? Кажи. Ей, този човек не се гледаше да скъпи. Един хайка, пак не ги нащила. Кар, давайте. Ядеш! Ана папа пъткети. Сега го прави. Как се да прави? Не! Да се пътка да не се нади мемето. Не! Ядеш! Ти си момичка, че ми се нади мемето. Не! Виж колко се ден. Тигри да го I'm so much.